Здравейте всички от YouTube, аз съм Шарк и днес ще ви покажа как си направите невидима папка, напълно невидима папка. Значи, създавате си папка, къде отиде? Папка и тук изтрибвате и цъкате Caps Lock плюс Alt и отдясно пишете 0160 и Enter. И вижте, стана без име папката. След това цъкате десен бутон, свойства, персонализиране, смяна на иконата и търсите ето тези трите. И си избирате едно, не знам каква е разликата. И окей, виждате. Ето, невидима папка имате вече. Напълно невидима папка. Нека да влезнем. Его е така изглежда невидимата папка. Къде отиде? Ето я. Да, и това беше всичко от мен. Благодаря за гледането. Коментирайте, оценявайте, лайквайте и чао!